Сега обаче България и Съединените щати проведоха втория кръг от стратегическия диалог. Това е вид междуправителствено заседание, на което двете страни обсъждат съвместните си приоритети. Българската делегация води вице-премиерът и министър на външните работи Мария Габриел. Тя се срещна и с държавния секретар Антони Блинкен в Вашингтон. Още обаче сега детайли ще научим от кореспондента ни на място, кореспондента на Нова, Ясен Дараков. Ясене, здравей! Здравей, Лора. В стратегическият диалог между Съединените щати и България, освен вице-премиерът Мария Габриел, участваха и няколко министри. Този на правосъдието, Атанас Славов, на енергетиката Румен Радев, както и на иновациите растежа Милена Стойчева, както и трима заместник министри. Както и ти каза, това е вид междуправителствено заседание, на което се обсъждат общите приоритети. Фокусът отново беше върху напредъка на България в борбата с корупция и върховенството на закона, както и съвместни енергийни проекти. Извънредно в програмата на вице-премиерът Мария Габриел беше тази среща с американския държавен секретар Антони Блинкен. Тя не беше в предварителната програма, но се случи благодарение на контактите на вице-премиера. Щати държавният секретар Блинкен виждат ролята на България като регионален лидер. Разбира се, това става в много добро сътрудничество и добра координация с партньорите ни. Специално внимание обърнахме на инициативата ми, която се проведе само преди няколко дни в Нью-Йорк. Знаете, че инициирах обща декларация с министрите на външните работи на Хърватска, Румъния и Гърция. Затова в рамките на инициативата Три морета ние да координираме своите действия, да имаме общи инфраструктурни проекти и проекти, които са важни в критични области, каквито са енергетиката или иновациите. Ясене, още един въпрос преди да приключим твоето включване. Знаем от колко години говорим и се опитваме да договорим отпадане на визите с Съединените американски щати. Стана ли въпрос за тази тема по време на това заседание, на тези разговори? Лора, изглежда, това наистина е била една от темите, които също са били обсъждани. Според наши източници, изглежда, че има сериозно раздвижване по тази тема, която от дълги години вълнува нашите сънародници. Това загадна и с вице-премиерът Мария Габриел, когато я питах за визите. Благодарим ти много за тази информация. Държим връзка с теб. Безспорно ще има още новини от Съединените американски щати. Очакваме да ги научим и в новините на Нова Нюс.